калория 55 кг и 300 грама в фул контакт между Пламен Първанов от Лом и Себастиан Дрела от Полша. Пламен Първанов от Лом се намира в червения ъгъл, докато неговият противник от Полша е в синият. Пламен Първанов от Лом е роден на 5 февруари 1971 година. Може би забелязвате. Българинът Пламен Първанов е с трикратен републикански шампион на България по кикбокс. Вече какъв е наградният фонд. Справедливо е, наистина и там. Ние също сме пак на страната на по-добрия. На кратко облиците минаваме към срещата на Пламен Първанов от Лом и Себастиан. Дори да не успеете да видите края на тази среща, ние по ефир 2 ще ви дадем и останалите резултати от тази много интересна международна гала по кикбокс, организирана от Българската федерация по кикбокс. Thank you.
potenza, già pronto? Máximo, era de novia. Mucha.
comprado antes. Ты снимай перед камерой. Алекс не си. Аби просто. Я еще знаю. При машината не си играй с нея. Не си играй. Спря веднага.